Екип, влизаме ударно в черния месец. Мисията е само една – перфектната чанта. И за да сме сигурни, че всяка една дама ще получи безупречната си поръчка, повикахме специален агент. Тази чанта трябва да е перфектна. Нямаме право на грешки. Както винаги, без изключение. Всяка чанта трябва да издържи теста на агент Алекс. Браво, Зарена! Мисията е успешна. Всяка дама ще получи перфектната чанта. Благодаря ти, агент Алекс. Мисията е успешна. Черният месец е в разгара си стъпки до минус 50%. Гребни своята перфектна Зарена, лично одобрена от Алекс Богданска.